Сигурно всеки, който някога е гледал растение, знае за какво става дума. Дали е в малка саксийка на балкона или на огромно поле, въпросът винаги е един и същ. Поливам ли го прекалено много или, може би, твърде малко? Да оцелиш златната среда понякога е цяло изкуство. Звучи почти като научна фантастика, нали? Почвата да има свой собствен, вкраден механизъм за напояване. Но какво ще кажете, ако това всъщност вече е реалност? Отговорът на този въпрос наистина има силата да преобърне представите ни, да промени всичко, от начина по който се грижим за цветята вкъщи, до това как изхранваме цялата планета. И този отговор се крие в една много интересна технология. И така време да се потупим в темата и да разберем как точно работи тази тайна гъба на почвата. Ето го и решението. То идва под формата на ето тези малки, на пръв поглед съвсем обикновени гранули. Казват се TerraWeight. И да, изглеждат като песъчини, но в тях се крие нещо наистина забележително. И какво точно представляват? Научното им наименование е суперабсорбиращ полимер. Звучи сложно, но всъщност идеята е много проста. Това е високотехнологичен материал, създаден с една единствена цел – да бъде невероятно, ама наистина невероятно жаден. И когато казвам жаден, изобщо не се шегувам. Една мъничка гранула може да поеме вода до 400 пъти повече от собственото си тегло. За да си го представим, това е все едно човек да изпие цял плувен басейн. Просто е невероятно. Може би най-точното описание е точно това. Действа като гъба в почвата. Не просто задържа водата, а създава личен, миниатюрен резервоар с влага точно там, където е най-необходима, до корените на растението. Добре, концепцията е ясна, но как точно работи тази супер гъба? Нека да надникнем малко по-дълбоко в науката, която стои зад тази магия. Процесът всъщност е един много елегантен, непрекъснат цикъл. Всичко започва, като сухите гранули се сложат в почвата. При първия дъжд или поливане, те сякаш се събуждат, набъбват и се превръщат в гел, който е пълен с вода. Когато растението жаднее, корените му просто си дърпат колкото им трябва от този гел. И след като отдаде влагата, гелът се свива отново до гранула и просто чака следващия дъжд, за да повтори всичко от начало. И тук идва най-впечатляващото. Този цикъл на хидратация и дехидратация не е еднократно чудо. Едно единствено прилагане може да работи, да набъбва и да се свива в продължение на цели 10 години. Това е буквално инвестиция в здравето на почвата за цяло десетилетие напред. Една толкова проста, но гениална идея води до наистина впечатляващи резултати. Нека да видим какви са ползите, не само за растението, но и за почвата, за земеделските производители и в крайна сметка за цялата ни планета. За самото растение ползите са огромни. Само си представете, постоянен достъп до вода точно когато е нужна. Това означава край на стреса от засушаване. Растенията развиват много по-силни, по-здрави корени, усвояват по-добре хранителните вещества и дори могат да виреят в почви, които преди са били прекалено солени за тях. Но ползите съвсем не спират до растението. За почвата това означава по-добра структура, по-малко ерозия. А за фермера? Тук вече говорим за истинска промяна. Разходът на вода може да намалее с до 60%. Помислете само какво означава това. Огромни икономии на вода, на енергия, на труд. Добре, това беше теорията. А сега, нека да видим как тази технология работи на практика в реалния свят. Да вземем един съвсем конкретен пример – отглеждането на бадеми. Използването на тази технология води до невероятните 98% прихващаемост на младите дръвчета, а добивите могат да се увеличат до 2500 кг на хектар. Това не са просто някакви числа. Това е разликата между провал и процъфтяващ бизнес. Едно от големите предимства на технологията е нейната гъвкавост. Дали се обработват огромни полета с гранули или се полага грижа за всяко отделно растение с удобни таблетки, има решение съобразено с всякакви нужди. А самото приложение е изключително лесно. Може да се избере така нареченият сух метод, просто се добавят няколко гранули или таблетки в дупката преди засаждане, или пък мокрият метод. Корените на разсада се потапят директно в готовия гел, което им осигурява моментален воден резерв още от самото начало. И може би най-важният аспект в днешно време – технологията е напълно биоразградима. След като си свърши работата през годините, продуктът се разгражда безопасно в почвата,
точно както всяка друга органична материя, без да оставя никакви вредни следи. Това го превръща в едно наистина устойчиво решение за модерното земеделие. И всичко това ни връща към големия въпрос. В един свят, където водата става все по-ценен и оскъден ресурс, възможно ли е една такава мъничка, но изключително жадна гранула да се окаже един от ключовете към едно по-устойчиво, по-зелено и по-изобилно бъдеще за всички нас?